Александра Александрова Русева става носител на диплом в категорията народни песни и модерен аранжимент и получава златен медал за това. Александра, ти получаваш и препоръка да участваш в световния шампионат по фолклор World Folk в Несебър и Слънчев бряг и предметна награда детска фолклорна плетеница, продукция на студио Европол. Благодарим ти за участието. Пожелавам Александра.